Да видиш невидимото. Американецът Джермин Гарднер от Балтимор изсвирил на пиано първата си мелодия, когато бил на 13 месеца. След 1 година изсвирил Бетовен, а на 3 години съчинил собствена музика. Подобни случаи има много. Преди 15 години в лабораторията на научно-техническото общество по радиоелектроника Попов група изследователи провели странни експерименти. Хипнотизатор внушил на възрастен човек, че е на 5 години. Възрастният човек по-детски започнал да капризничи. Млада жена, подложена на хипноза, се видяла в Испания на бой с бикове. Когато излязла от хипнозата, попитала учудено: какво е торо? Хората през цялото време викаха тази дума. Тя не знаела, че на испански торо означава бик. Една сензация се случила през 70-те години. 12-годишната Елена Маркарт от Западен Берлин след тежка кома заговорила на италиански език, който преди това не знаела. Девойката твърдяла, че се казва Розета Кастеляни, че е живяла в Италия и се е родила през 1887, а починала през 1917 година. Когато завели девойката на посочения от нея адрес, вратата отворила дъщерята на отдавна починалата Розета. Елена я познала и казала: това е дъщеря ми Франса. Струвало ли ви се, че нещо се е случило с вас по-рано? Например, някакво кръстовище в чужд град или ситуация да ви напомнят за нещо отдавна преживяно. Проведените анкети показват, че 3/4 от хората познават това чувство. В една публикация се разказва за индийското момче Тито, което твърдяло, че се казва Суреш Варма, че жена му се казва Ума, че има 2 деца и че е собственик на магазин в Агра. Изплашените му родители тръгнали за Агра и открили, че там наистина живял някой си Варма, който преди 5 години бил застрелян край магазина си. Вдовицата на покойния решила да огледа странното момче и заедно с децата тръгнала към него. Тито познал всичките 3. Любопитно е, че на това място, където била раната на покойния, Тито имал родилно петно. Концепцията за реинкарнацията позволява успешно справяне с много психически болести, неврози, фобии и други. 45-годишен инженер изпитвал необясним страх и болка в гърба, ако зад него крачели 2-3 души. По време на регресия, връщането на паметта за минали животи, той видял, че някога бил убит със стрела в гърба.